Tuh, nyelip deh. Не, го не, не. Нека падне. По-добре ще шето, отколкото ти. Стой назад, пиленце. Той е рожда. И сега ще се изправи вече. И сега ти трябва да тича го закачи на другото дърво, нали? Да, ще видим. Да, защото беше настрани, масло се е стекло в цилиндрите. Беше... Няма проблем. Ще излезе се някакъв. Маля горкия фотограф. О, Боже.
идеално.